Ракът на гърдата се повлиява добре при водородна терапия. Водородът индуцира клетъчна апоптоза. Това е програмна смърт на раковите клетки. Тези и много други изводи са резултат от проведено медицинско проучване в няколко университета в Рим, Италия. Проучването има за цел да предостави нова информация за ефектите на водородната терапия върху клетъчни линии на рак на гърдата при хора и мишки. При медицинското изследване се провеждат експерименти в лабораторна среда, използвайки наситена с водород вода, за да се разбере въздействието на водорода върху растежа на човешките ракови клетки на гърдата. Изследователите тестват 3 различни клетъчни линии, които представляват ключови модели за изследване развитието и прогресирането на рака на гърдата. Раковите клетки от тези 3 специални линии са избрани, защото представляват различни видове рак на гърдата и имат различни характеристики. Медицинското проучване установява, че третирането с водород на клетките инхибира оцеляването на клетките и индуцира апоптоза в раковите клетки, което всъщност е ефективна смърт на клетките на рака на гърдата. Лечението с водород също води до намаляване на експресията на протеина, който често е собствено експресиран при рак на гърдата. Освен това, с използването на водород се нарушава активирането на сигналния път, участващ в растежа и оцеляването на раковите клетки. Като цяло това медицинско проучване предоставя нови хипотези за потенциалните противоракови ефекти на водорода върху раковите клетки на гърдата и установява, че механизмът на действието му включва антиоксидантни свойства и модулация на експресията на рецептонния протеин, който играе решаваща роля при рака на гърдата. В медицинското проучване е изследвано влиянието на водорода върху протеини, които се намират върху повърхността на раковите клетки на гърдата. Те играят важна роля в растежа и оцеляването на тези клетки. Изследователите проведоха и инвиво експерименти с помощта на трансгенни мишки, които развиват тумори на гърдата. При изследванията бе открито, че терапията с водород значително удължава преживяемостта без тумори при тези мишки. Това означава, че използването на водород увеличава развитието на живота на мишките, без развитие на туморите. Освен това, прилагането на водородна терапия намалява броя на туморите при тези мишки, което показва потенциал за инхибиране на растежа на тумора. В това проучване учените от Италия показаха, че терапията с водород инхибира клетъчното оцеляване, индуцира клетъчна апоптоза на раковите клетки, намалява експресията на протеините и нарушава активирането на протеин-киназите в клетките на рака на гърдата. В допълнение, резултати от инвиво изследването показаха, че водорода индуцира значително удължаване на преживяемостта без тумор и спомага за намаляване на множеството тумори при мишките. Тези резултати ни дават увереност за потенциална полезна роля на водородната терапия при инхибиране на растежа на раковите клетки при рак на гърдата. За повече подробности относно ползите от водорода в борбата с различните видове рак и още над 140 други заболявания, разгледайте най-голямата база данни с научни доклади по темата, публикувани на нашата уеб страница hhoBulgaria.com. В България вече се провеждат процедури с водородни инхалации в медицински и терапевтични центрове, намиращи се в София, Варна и още няколко други български града. Водородната терапия може да се провежда успешно и в домашни условия, благодарение на HBS-10, апарат за терапия с водород, предназначен за домашно ползване. HBS-10 е първият апарат, произведен в Европа, с направени хроматографски изследвания, проведени в Института по органична химия към Българската академия на науките. Апаратът притежава европейски сертификат CE и е препоръчан от реномираната американска платформа за водородна терапия H2Hub. HBS-10 е не само най-продаваният български апарат за водородна терапия в света, но именно неговата технология бе предпочетена от медицинските специалисти за провеждане на процедури в специализираните центрове. За повече информация относно нашия топ апарат за здраве, както и къде може да провеждате инхалационни процедури с водород, посетете hhoBulgaria.com или позвънете на посочения телефонен номер.